Калифорнийската компания Intel Corporation е основана преди повече от 40 години от приятелите и колеги Гордън Мур и Робърт Нойс. За това време Integrated Electronics стават един от лидерите в хардуера. По традиция, техен е и един от най-посещаваните щандове на технологичното изложение Computex в Тайпе. Нашият екип имаше възможността да разгледа всички новости около марката, за да може после да ги сподели и с вас. Ако повечето от нас бяха свикнали до този момент да чуват името Intel единствено в пълнежа на представените от нас продукти, то след встъпителната реч на старшият вице-президент на компанията, Том Килрой, стана ясно, че с бранда на пазара ще се появат втора вълна ултрабуци и смартфони. Ултрабуците са оборудвани с третото поколение Intel Core процесори, използващи най-новите 22 нанометрови 3D 3G транзистори. От това, което видяхме, тънките и леки машини са с нов футуристичен дизайн, висока производителност и дълъг живот на батерията. Като дизайна не е ограничен в един основен, а ще се предлага в няколко разновидности от 35 ултрабука, които ще се появят в близкият месец. До края на годината цифрата ще нарасне до над 110. За разлика от повечето си конкуренти, Intel вярва, че бъдещото развитие на компанията трябва да бъде в насока тъч технологиите. По този повод американците наскоро подписаха споразумение с няколко от водещите производители на тъч панели. Същите ще намерят приложение и при очакваните смартфони и таблети. Както и при останалите производителски щандове, които обиколи екипа ни в Нанганг, и тук актуалната операционна система е Windows 8. По всяка вероятност, именно той ще движи и новите интелски разработки за взаимодействие чрез поглед, звук и докосване. Състоящи се в сензори за разпознаване на говор, лицево проследяване и други функции за защита. Така на щанда на Intel често срещан термин при демонстрациите, които видяхме, беше Voice over IP. Системата не е постоянно свързана с интернет, така че собствениците на ултрабуци, оборудвани с нея, могат да стартират гласово компютрите си и да използват различни приложения, като те ще бъдат персонално заключени за тях. По всяка вероятност ще видим споменатите иновативни технологии и при други брандове, но до този момент Intel не споменава официално с кого ще си партньорства за тях.